Здравейте и добре дошли в едно ново видео, което аз съм Димстъра и това е втората част на миналия епизод, където го снимах преди малко и я правя извънредно, защото вече заради гитионовете и най-накрая ще си купа два скина. Единия сега ще го избера какъв е, другия няма как да не знаете. Който казах в предишния клип, дано да е тук, да. Най-накрая ще го имам този скин, който е много брутален за толкова малко джемове, 240 си струва, нека само да го пробвам. Естествено ще го увелича на по-голям ранг ще, защото все пак все пак той е един от... Не интернета съм, не. Един от най-хубавите скинове след роботите, където са, мехата. Роботите, където са, да. И това е като цялата като му. Нека махам това. Но първо, знаете ли какво? Ще взема някой, който е епик. Да си избера. Което ще е малко трудно. Чува се този ли... Защото наистина много ми е труден избор. Вече не останах толкова яки скинове. Повечето яки скинове от епиците съм ги купил. И ми останаха някакви... до някъде яки, до някъде не. Не, този няма да е. Даже сянката не му е променена. Трудно. Този има. Този е стар, исках много, когато изчезна. Но като знам, че ще вече в играта. Трудно. Да дам за този скин толкова пари. Мисля, блинкове. Този също е много як. Много е тъмно. Този съм изпуснал Brawl Pass от кой там беше сезон. И да, як си, но як... Трудно е. Има още това, само да... О, има и птицка. Този. Що има и птица? Я изстрелва, о боже мой. Оле. И мога и... Това е много яко, бе. И роботите, че може да ги такова. И бият ме, много гадно. Но този май ще е... Да. Този е. Само че... Мен не му пробвах. Другия гаджет, аз даже не съм с него. Според чалъч. Какво? Той си бие просто гъбите обикновените, което е тъпо. И да. Този ще е, значи... Бре, защо го пуснах пак? Ами да. И... Вече имам... Нека си го клипна. Вече имам 3 много яки скина на Корделиус. И трите са 150, много яко. Ако можех да играя и с трите, добре, но не става. Но най-якия е... И да. И време за мечтания ми скин и той е... не. И взимам си го най-накрая. Нека си го скриншотна. Нищо не направиха. Нека си го скриншотна още един път. Взимам си ги тези пинове, и спря да. И... Като цяло можем да вземем още един за къде и не става. Добре, ще вземем като за завършик на епизода, поне този краткия, един як скин, само че това ми пече малко. Един да е як поне,
Да не взема никакъв тъп. Тук е хубав. Няма хубав скин. Ами. Взимам и този скин, и 3 скина. Нека си го скриншотна. Но забравите скриншот на новия скин на Корделиус. Но нищо. И това беше клипа, който беше извънреден. Надявам се да ви харесал. Ако така не забравяйте да се абонирате, естествено, да ударите лайка и камерата да ви пращам новификации, когато качвам видеа. И да хора. Чао!